Здравейте всички, аз съм 643 и това е епизод как да си сложим интро на Bandicam. Ето сега ще ви покажа, значи трябва ви Camtasia. Моята почти е на привършване, така че да завършваме бързо. Значи то е лесно, но за доста хора от вас сигурно не знаят как се слага интро на Bandicam. Така че мисля да ви покажа. Изчакайте само десктопа да го направим. Не, още. Е така се вижда. Ето, сега пускаме си към тазичката. Off the fuck. Discard. Слозуем. Добре. Сега, значи, например, имате си интро и да, такива глупости. Аз, например, ще сложа моето. Ето тук го слагам. И после, значи, правите така. После слагате интрото, ето, на ето това място точно. Правите го. Да, Мафиота ми го направи интрото, затова пише бай Мафиота. Го пустим. И после, например, избирате си клип. Аз сега ще ида на клипове от Bandicam. Например, отивам на видеоклипове и си взимам ето този. Значи, това вече го затваряме, Bandicam е така. Сега, слагаме го ето тук, клипа, за да се копира. И после го слагаме ето тук. Чакайте сега. Да, тук трябва. И да. Слагате го е тук. И вижте сега. Да, и видяхте как стават работите. И когато искате да си го запазите, цъкате Product and Shared. И тук задължително цъкате Construm нещо си. Production Settings, цъкате напред. Цъкате пак напред. Само напред. И щом стигнете до ето тук, къде искате да... Ето тук да пише... Например, този клип се казва двойно оцеляване. Чуете сега. Двойно оцеляване. Къде е лото? Оцеляване. И тук къде да ви слага клипа, който вече сте обработили. Например, ето тук на видеоклипове. Нали, или не знам. Записвате го в видеоклипове и вече цъкате край. И тук трябва да изчакаме да ни зареди. Защото аз не искам да чакате и вие, ще спра на пауза и когато се реди, ще се върна. И хора, след като ви изпише ето това, значи е готово и цъкате край и вече го махате това тъпо нещо. Мешайте да си изключа стима. Значи влизате в някаква папка, например аз съм си направил тая. Чакай сега, в тези видеоклипове и
Чай се. Ето тук. Двойно оцеляване. Ето го. Ето гледайте сега. Тук. Чайте, снимай слушалката. Да, и тук вече почва клипа. Да, и ето така се прави. Нали, как да сложим интро на клип от Бандикама. Аз, например, сега си го местя. Това пък какво е? Това е от Paints. Добре. И хора, да, вече знаете как. Нали, да. Така е. На мен ме очакват доста клипове да качвам, така че и нали да им слагам интро, така че аре ББ и до другия път.